Здравейте, приятели! Времето на Балкан Фолк започна. Радвам се да ви посрещна с добре дошли при нас и да се насладите на едни прекрасни минути. Това ви пожелавам. Вижте краткия видеоанонс на днешната ни среща. Как ще изглежда тя събрана в една минута? Какво сме подготвили за вас, нашите зрители? Днешният брой на Балкан Фолк ще поведе с песните си група за автентичен фолклор към Народно читалище Иван Вазов, 1958, село Буково, община Мадан. Избраните заглавия от репертуара на състава са «Защи мене да живам» и «От мен ти изин юначе». Днес в Балкан Фолк ще ви представим и мъжка фолклорна певческа група Русалии към Народно читалище Самообразование, 1928, село Бачево, община Разлог. Очаквайте песните «Девойче», «Тенко високо», «Леноле» и «Невено мори невено». За днес имаме предвидени минути и за представенето на танцов състав «Ябланска огърлица» към Народно читалище «Наука», 1901, град Ябланица. Във финалната част на предаването ще вместим откъси от четирите песни, включени в класацията «Песен на месец ноември». Днешният брой на Балкан Фолк ще открием с изпълнение на групата за автентичен фолклор от село Буково, община Мадан. Съставът е сред златните медалисти и лауреатите на 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2019. Художествен ръководител на формацията е Фанка Кичукова. На гайдата ще чуем Славчо Кичуков. Да се насладим на изпълнителите от магичната Родопа планина.
следващите минути ще ви срещнем с изпълнителите от мъжката певческа вокална група Русалии от село Бачево, община Разлог. Този състав взе участие в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море и на този музикален форум завоюва първа награда Златен Орфей в категорията автентични песни. Да се насладим на това, което могат с гласовете си представителите на този край на страната. Среща в Ките. Надявам се, че се чувствате добре в атмосферата на Еврофолк Черно море. Всъщност, вие кажете как сте. Еми, чувстваме се добре. Заедно с ангажимента, който изпълняваме, че има и почивка на морето. От това по-хубаво. Здраве му кажете. Как се казвате? Казвам се Димитър Ганджов и съм ръководител на групата. Кога за първи път участвахте в фестивал от музикални празници Еврофолк и къде? Преди 15 години в Велико Търново. Лани на ланското издание също участвахме и също бяхме много доволни от организацията и мисля, че се представихме и добре.
Точно така. Тази година с какъв репертуар се представихте тук? Репертуара е предимно от песни от нашия регион, Разложкия. Репертуара ни се състои от песни, които възхваляват нашите традиции. Кога създадохте този състав? Еми, скоро правихме 30 годишнина на състава. В момента не сме всичките, тук не е пълен състав, имаше хора с... не могат да участват. И участваме предимно по такива фестивали, имаме участие и в чужбина. Що състава се казва Русали? Еми, Русали го сме кръстили. Имаме местност на селото, която се казва Русали. А в миналото русалите са били млади мъже, които са изпълнявали песни по времето на панаири, църковни празници, когато тако. И хората им са давали кой каквото има, а те в същото време го раздават на черквата и на победните хора. И оттам идва и техното име Русали. Много интересно звучи. Благодаря ви, че участвахте тук. Надявам се, че сте доволни от оценката на журито. Така ли? Разбира се.
Сега следва да насоча вниманието ви към още един състав, който е сред отличниците на фестивално лято 2019. Става дума за танцов състав Ябланска огърлица от град Ябланица. Тази формация е сред номинираните за голямата награда в 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2019. Изпълнителите си тръгнаха от този висок музикален форум със специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Нека да ги видим как танцуват. Здравейте и добра среща в Поморие. Изключително представяне, което бе видяно и от публиката тук в Поморие и оценено високо от журито. Доволни ли сте първо? Да, разбира се, че сме доволни. Ние пътуваме чак от град Ябланица и сме много радостни за това отличие, защото е наистина много достойно за нас. Хайде да разкажете за Ябланска огърлица. Кога е създадена и с каква идея? Танцовия състав е създаден по идея на част от
танцуващите още в ансамбъла жени. Създаден е през 2008 година в град Ябланица и продължава да се развива до днес. Миналата година имахме 10 годишен юбилей, който отбелязахме със страхотен празничен концерт в града. Беше много добре приветстван от жителите и получихме много поздрави за юбилея. Били ли сте и в други държави? Да, били сме в много други държави. Италия, Австрия, Унгария, Румъния, Македония, Сърбия и така нататък. Конкретно тук на тази сцена какво показахте? На тази сцена показахме танцът Златна Добруджа по хореография на Стефан Стефанов и музика на Коста Колев, великият композитор, и Шарена Гайда, хореография Ивайло Иванов и музика Георги Андреев, пардон. Колко човека включва състава и какви са плановете за напред? Състава включва близо 20 човека. От тази година вече имаме и нови попълнения, които се обучават и в последствие ще влезнат в основния състав на ансамбъла. Благодаря ви за това интервю. Нека само да припомним за кой път участвате в световния шампионат. Ако не се лъжа, за втори път участваме. Миналата година, по-миналата бяхме в Бургас. Там също бяхме отличени с Гран При. И така, тази година ни е втора. Благодаря ви. Честитя ви наградите. До нови срещи. Имайте още много успех. Благодаря. Като шовене не ме прави, като шовене не ме прави.
Е, приятели, стигнахме и до момента, в който за последен път този месец, ноември, ще прозвучат четирите песни, които участват в месечната ни класация. Да си припомним кои бяха те. Yeah.
така, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.